you see me walking down the street and I start to cry each time we meet, walk on by, walk on by. Make believe that you don't see the tears, just let me grieve in private, 'cause each time I see you I break down and cry. Walk on by. Приемам знамето на нашето училище Со Христо Ботев. Обещавам, че ще го пазя чисто и неопетнено. Добър ден, уважаеми гости, учители, родители и ученици! Днес сме се събрали, за да отбележим един от най-светлите български празници – 24 май, Деня на българската азбука, просвета и култура. Това е денят, в който даваме почит на делото на светите братя Кирил и Методий, дали на славяните писменост, знание и духовност. За приветствено слово по случай 24 май давам думата на госпожа Тошинова, директор на нашето училище. Уважаеми учители, ученици, родители и жители на село Галиче, днес, на 24 май, най-светлия български празник, свеждаме глава пред делото на светите братя Кирил и Методий и пред всички учители, просветители и будители, които пазят силата на знанието и българския дух. Това е денят, който ни напомня, че словото, образованието и културата са основата, върху която се гради бъдещето на България. 24 май е празник на надеждата, на стремежа към знание и на уважение към българската писменост, която ни е съхранила като народ през вековете. Нека пазим любовта към книгите, към училището и към българските традиции. Скъпи абитуриенти от Випуск 2026, днес изпращаме не просто един клас, а млади хора, които израснаха пред очите ни, преодоляваха трудности, учеха се, мечтаеха и вярваха напред с упоритост и достоинство. Макар и малък, вашия клас оставя голяма следа в историята на нашето училище. Пожелавам ви здраве, смелост и увереност по пътя, който ви и да следвате мечтите си с чест и гордост. Бъдете добри хора, пазете човечността си и не забравяйте откъде сте тръгнали. Нека знанието, което сте получили в училището, бъде вашата стабилна основа в живота. Пожелавам ви да срещнете добри хора по пътя си, да имате смелостта да започвате от начало, да не се отказвате пред трудности, да се връщате винаги с обич към родното място и никога да не забравяте своите учители, родители и приятели. Нека животът ви бъде изпълнен с успехи, достойни дела и щастливи мигове. На добър час! Празнична радост в гърдите напира, в сърце ми младежко едва се побира. Венци сме увили с божур Вероника, с журеци бели и горска иглика, че днес празник голям всенароден на двамата братя Кирил и Методий. Честит празник, скъпи учители! Честит празник, скъпи ученици и гости! Честит празник, скъпи абитуриенти! Здравейте, мили ученици! Нищо не съм си писал. Всичко ще бъде от сърце. Какво да ви кажа? Свърши се. Вече няма да ставате рано за училище в 7. Ще ставате в 6 за работа. Ама здраве да! Или за университет. Надявам се. Дали, Мари? От сега нататък свърши един етап от вашия живот. Надявам се от сега нататък да сте по-добри, по-щастливи, обичани и да следвате своите мечти, а те да бъдат големи. На добър час! Днес е специален ден за вас. 12-класниците, които вече чухте своя последен ученически звънец. Ние сме сигурни, че няма да го забравите никога.
Така както няма да забравите гласовете и уроците на своите любими учители, а също и приятелствата за цял живот, които създадохте тук, в родното училище. Давам думата на Марионела Евгениева да изрази по-добре вълненията на абитуриентите. Скъпи учители, родители, гости и най-вече скъпи съученици. Днес часовникът сякаш е спрял за миг, защото има дни, които не са просто дата в календара, а остават завинаги в сърцето. И 24 май е точно такъв ден. Ден на знанието, на духа, на буквите и денят, в който ние за последен път стоим тук като ученици. Преди 12 години прекрачихме прага на училището с малки раници и големи страхове. Държахме нечия ръка, а очите ни търсеха сигурност. Тогава не знаехме колко много ще ни промени това място. Не знаехме, че тук ще намерим приятелства за цял живот, ще преживеем първите си победи, първите си разочарования, първите си мечти, които започват да изглеждат възможни. Училището не беше просто сграда, то беше сцена на нашето порастване. Тук се научихме не само да пишем и смятаме, а да бъдем хора, да бъдем добри, да бъдем силни, да не се отказваме. Имаше дни, в които бързахме да се тръгнем от часовете, а днес не се иска времето да остане още малко. Защото чак сега осъзнаваме колко ценни са били тези обикновени моменти. Шумът в коридорите, смехът в последния чин, притеснението преди изпит, звънецът, който някога чакахме с нетърпение, а днес звучи толкова различно. Скъпи учители, вие не бяхте просто хората пред дъската. Вие бяхте онези, които вярваха в нас, дори когато ние самите не вярвахме в себе си. Благодарим ви за уроците, които няма в учебниците, за честността и за търпението. За това, че ни показвате, че истинското образование не е само знание, а светлина, която човек носи в себе си цял живот. Скъпи родители, днес във вашите очи има гордост, но и сълзи, защото децата, които вчера изпратихте на училище, поемат по своя път. Благодарим ви за всяка жертва, за всяка подкрепа, за всяка дума можеш. Ако днес сме тук уверени и изправени, то е защото зад нас винаги е стояла нашата любов. А на вас, моят клас, ние бяхме повече от съученици. Бяхме семейство. Семейство, което се караше, смееше се, закъсняваше за час, понякога преписваше, мечтаеше заедно и порастваше заедно. След години няма да помним всички формули и уроци, но ще помним погледите, ще помним смеха, ще помним как един обикновен ден в училище се е превърнал в спомен за цял живот. И може би най-тъжното в порастването е, че един ден разбираш, някои моменти никога няма да се повторят. Последният звънец, последният учебен ден, последният път, в който всички сме заедно. Но днес не е край, днес е начало. Начало на пътища, които ще ни отведат далеч един от друг, но никога далеч от спомените ни. И когато животът стане труден, нека си спомняме кои сме били тук. Млади, смели и мечтаещи. Нека никога не губим онази светлина в себе си, която училището запали. Защото успехът не е само в това колко високо ще стигнем, а в това да останем добри хора, независимо на къде ни отведе животът. И нека когато след години се обърнем назад, да можем с усмивка да кажем: това бяха едни от най-красивите дни в живота ни. Честит 24 май! Честит празник на знанието, на мечтите и на новото начало! На добър час, Випуск 2026! Мечтаехте за този ден да сте самостоятелни, да сте пораснали, усмихнати, красиви и умни млади хора. И ето, че той дойде. Вашето безгрижно детство днес свършва. От тук нататък ви очаква едно огромно приключение – животът. Предстоят ви предизвикателства и борба да сбъднете мечтите си. Вие сте подготвени, знаещи и можещи. И когато посрещате изпитанията на живота, винаги пазете добротата, сърдечността и чистотата на младежките си пориви и мечти. Вярвам, че всеки един от вас е запазил като безценен дар мили спомени за нашето училище. Трепетните вълнения на вашите тинейджърски години, приятелството, очакваните и реализираните победи, усмивките. Наред с това, подкрепата, но и изискванията на вашите учители, безсънните нощи на вашите възпитатели. И не забравяйте,
Вашият дълъг и нелек път в училището, път на съзряване, на усилие и усърдие, на изграждане на личността ви. Вие изминахте не сами, а винаги подкрепяни, вдъхновявани, напътствани, обгрижвани от вашите учители и възпитатели. На добър час! Да си не мислите, че нямаме отличие. Въпреки, че е един, е много капризен. Въпреки, че надписът е малък, ти пожелавам успехите да са големи. Заповядай. Заповядай. На добър час. Моля абитуриентите да преминат през знамето на СОУ Христо Ботев за прощаване. Дигни. Passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay.